Отче, отказвам да храня моя питон с живи мишки и толкова. А той не иска да плюска друго. Къде е този несретник Козен? Аз просто и показах питона си. Дори нарочно я повиках, за да свикне с него. Но той изтръква неочаквано. Това си ти! Стисни ме колкото сила имаш, любов моя. Кой ви каза, че работя тук? И капка по капка ме загали в тишината. Не мога да опиша неочакваното въздействие. Ако бях важна клечка, щях да наредя числото 1 винаги да се играе от Чарли. С бомбето и бастунчето, гонен от дебелата 0. Която всячески се мъчи да предотврати 1 да стане 2. Жано, ти ли си скъпи? Колко му е да бъдеш за малко Жано и скъпи? Няма опасност от липса.